хора, сега ще направим едно предизвикателство, което е смисъл. Първото животно, което ми дойде на ум, един трябва да го познае и трябва да го емитирам. Не знам какво ще се получи, така че да започваме. Чакайте да си снимя таблета, за да виждате. Един така за първото нещо, което ще се сетя. Не знам. Наистина не знам. Мисля за... Окей, маймун. Това ми беше първо. Здрасти! Искаш да играем? Жестоко! Обичам играта на отгатване, особено когато знам, че ще победя. И също така... Намисли си животно. Кажи окей, когато си готов. Така, хора. Моля те, повтори. Хора, трябва да го емитирам по гимнастически Не начин. те разбрах. Хайде, повтори. Не знам. Окей. Супер! Аз ще ти задам въпрос. Отговори с да, не или не знам. Можеш и да ми отговориш зависи. То има ли ногти? Не знам. Да. То има ли ногти? Да. Колко интересно! Вау. И ти имаш ногти. То Ясно. по-голямо ли е от футболна топка? Зависи. Моля те, Зависи. повтори. Зависи. Окей. Това животно има ли козина? Да. Ясно, разбирам. То в гората ли живее? Да. И на село. Това животно по дърветата ли живее? Не. И аз така си помислих. То има ли дълга опашка? Зависи. То има ли дълга опашка? Не. Добре. То може ли да бяга бързо? Не знам. Окей. Това животно може ли да плува? Не. Колко интересно! То само 4 крака ли има? Не бе, 5. Да. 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 Ясно, разбирам. Това животно може ли да боде или пари? Не. То главно в Австралия ли живее? Не. И аз така си помислих. Аха, знам, не ми казвай. Не съм ти казала. Хайде на бас, че си мислиш за язовец. Познах ли? Не. Добре. Това животно по-голямо ли е от микровълнова печка? Зависи. Добре. То основно с растения, трева и плодове ли се храни? Да. Добре. Това животно от семейството на маймуните ли е? Да. Окей. То стои ли на рамото на своя господар? Не. То стои ли на рамото на своя господар?
Не. Колко интересно. То в саваната ли живее? Не знам. Окей. Това животно има ли брада? Не. Ясно, разбирам. Какво? Окей. Името на това животно започва ли с буквата П като пилот? Не. Името му започва ли с буквата М? Да. И аз така си помислих. Сетище, или поне така си мисля. Имам предчувствие, че си мислиш за макак. Прав ли съм? Моля. Не те разбрах. Хайде, повтори. Не. Окей. То, главно, в Африка ли живее? Не знам. Добре. Името на това животно от повече от една дума ли е? Не. Добре. Така, мисля, че се сетих. Ако мистичните ми сили не грешат, ти си мислиш за маймуна. Това ли е животното, за което си мислеше? Да. Разбихте. Мислеше, че ще ме победиш, нали? Но аз съм по-умен от теб. Още един път. Не. Чао, чао. Първо. Здравей, приятел, скоро, приятелю. На всичкото отгоре това го познава 7 минути. 7 минути. И ще ми каже, че е по-умен от мен. Абе, правят, колко е 5 по 5. Време да имитираме животното на пода. Ето там. Така че елате с мен. За да ме виждате. Така. Видно как мога да изиграя. Маймуна. По гимнастически начин. Да си махнете. Не знам. Не ме питайте. Така. Това ще стане малко по-дълго видео. Сега ще продължаваме с Джино, който стои ето там, много крипи. Между другото, ако искате да ви направя видео как рисуваме, пишете. Между другото, хора, манията с лъбо. Давай, сега не знам за какво да се седя. Окей, слон. Нов приятел. Аз съм Джин. Знам. Аз чета мисли като смачия. Намисли си животно. Кажи окей, когато си готов. Окей. Страхотно! Аз ще ти задам въпрос. Отговори с да, не или не знам. Можеш и да ми отговориш. Зависи. Давай. Това животно има ли ногти? Слон. Това животно има ли ногти? Да. Окей. Това животно по
по-голямо ли е от микровълнова печка? Да. Колко интересно! То само 4 крака ли има? Да. Ясно, разбирам. О, не, хора, това трябва да го Това гледам в начало. животно опасно ли е за човека? Моля те, повтори. Зависи. Окей. То основно с растения трябва и плодове ли се храни? Моля? Не те разбрах. Хайде, повтори. Ами, с какво? Добре. Да. Това животно по-голямо ли е от съдомиална машина? Да. Това е. Прочетох мислите си. Так. Но ще ти задам още няколко въпроса, за да се забавлявам още малко. То има ли козина? Не. И аз така си помислих. Това животно може ли да лети? Не. Добре. То основно с други животни ли се храни? Не. Окей. Това животно има ли рога? Не. Колко интересно! Името на това животно започва ли с буквата Д? Не. Ясно, разбирам. Аха, знам, не ми казвай. Хайде на бас, че си мислиш за латеозавър. Познах ли? Не. Ти си по-умен, отколкото очаквах. Умна. То може ли да скача? Не. Това животно има ли дълъг врат? Не. И аз така си помислих. То в полярните местности ли живее? Не. Добре. Името му започва ли с буквата А? Не. Окей. Името на това животно започва ли с буквата С? Да. Колко интересно! Сетих се, или поне така си мисля. Имам предчувствие, че си мислиш за стегозавър. Прав ли съм? Не. Добре. Браво на теб! Ти ме победи. Още една игра? Не. Добре, до после. Yes, няма да го инициирам, ако не познае, не го инициирам. Ако го познае, Здрасти, чао, чао. ето, сега ще ме питате какво е това на крака ми. Това е разделител, защото моите пръсти от гимнастиката са ето така събраните, трябва да са ето така. А са ето така. И затова трябва да ги нося. Хора, това е стана 14 минути. В принцип има видеа, които на Анди Студио са 16 минути. Така че, чао. Искам само да ви покажа нещата ми като много малка. Не много, да знам. По принцип, аз рисувам много по-хубаво, отколкото тук съм рисувала. Ето тук ще видите, че е втори за трети клас. Да.
Това беше отдавна. Значи не ми се е получил банана, тук и ябълката. Това е ягода, това е малина, това е малина. Ето това бурвинки. Ето това са чаши. Ето тази най-добре ми се е получила. И вече сега мисля да нарисувам. Ето тук. Виж тук даже съм нещо направила. Да, това ми е от вчера. От днеска рисунката. Любимото ти кафе на мама. Обичам те, мамо. Много. Маринела. 3 25.07.2025 година, юли. И ето тук ми е свободно. Може да ми дадете някаква идея.